Каква бе причината да бъдете освободен от поста селекционер на българския национален отбор по футбол през 2008 година? Ами, причината... Аз много пъти съм я споменал. Това беше приятелския матч срещу Сърбия, който наистина по никакъв начин не може да бъде нещо друго, освен един провал. Ние загубихме с много сериозен резултат, за което естествено аз поех цялата отговорност като треньор, но от друга гледна точка считам, че не е толкова срамно български национален отбор, изигравайки 7 мача в през цялата година, да загуби един от тях. България не е Бразилия, за да се изисква да победи 6 или 7 пъти от толкова мача. Освен това, аз по-скоро бях жертва на едно ръководство, което трябваше и искаше да намери работа на едни други хора, които на този етап бяха просто извън борда, така да кажем. Така че мнението си за ръководството на българския футбол съм го изказвал многократно пъти. Едва ли тук, идвайки в Съединените щати, трябва да се занимавам с хора, които през време на целия си мандат до сега, ръководейки български футбол, показаха своята несъстоятелност. И понеже в живота, както и в спорта, всичко се измерва в резултати, това е едно ръководство, което е крайно време да си отиде, независимо дали да си подаде оставката или да бъде сменено, защото футбола българския в момента е на след 80-то място, което наистина е един срам. Това е едно ръководство, което явно не може да носи отговорност и каквото и да кажа, мисля, че ще бъде малко, критикувайки го. Аз съм критикувал последователно, принципно. Факт е, че те искат да продължават да ръководят, като казват, че са направили всичко. Значи за мен, че или това са им възможностите, или просто не желаят. Каквото и да е, резултатът е 80-то място в света. В едно ваше интервю вие казахте, че не трябва да се вини само треньора за неуспеха на един отбор, на националния футболен отбор. Аз не е в едно, в много интервюта съм казал. Това е една дълга тема. Ако, разбира се, имате време, аз ще ви кажа моето мнение. В България след 89-та година, т.е. след промените в обществото и в частност в футбола, до сега се сменят само треньори. Било то на национално или на клубно равнище. Какви са резултати? Едни и същи. Аз приемам, че навсякъде в света и в Европа се сменят треньори. И това е нормален процес. Но в България се прави само единствено това. И българският треньор е единствено отговорния и само отговорния за проблемите в нашия футбол. Естествено, че треньорът е много важен елемент от целия процес. Но има много фактори, които също са важни. Това са общините и държавата, в частност, като собственост на базите. Почти никакви грижи не се полагат, защото българските стадиони са обрасли с треви. Вие много добре знаете състоянието, в което се намират. След това идват менеджерските екипи или тъй наречените собственици на клуба. Идва ръководството на Българския футболен съюз, за което аз преди малко споменах. Кажете ми една реформа, която те са направили, нещо, което те да са променили и което да бъде предпоставка за някакви промени. Аз до този момент не виждам. След това идваме ние в йерархията, българските треньори, давайки си сметка, че ние също изоставаме от съвременните тенденции на развитие на футбола, ние също имаме нужда от преквалификация. Никога не съм отричал това нещо, че българският треньор трябва да се продължи квалификацията, да се опресни, ако щете. Но спорно, че българският треньор носи тая отговорност. Но той е единствен и само той е поема за проблемите. След това идват уредените мачове, ръчковото съдийство. И ето аз задавам един риторичен въпрос. Българските треньори ли уреждат мачовете? Българските треньори ли купуват съдиите? Българските треньори ли казват на футболистите си да играят чернотото? Като прибавиме лошата продукция, нали, която футболистите изнасят, несигурността по стадионите, вече виждате, че на мачове ходят по 500-600 човека. Естествено ще се изразя малко иронично,
роднините и най-близките на състезателите. Нали? И това в крайна сметка е картината, която е свързана с развитието в момента, настоящето на българския футбол. И не трябва да се задаваме въпросите, ама защо така се получи? Ето именно по тези причини. Но пак ще кажа с това, което започнах. Не може само един човек да бъде причината. Виждате, през последните 5-6 години само в националния отбор колко колеги, треньори се смениха. И аз бях изключително доволен тогава, когато беше поканен един чужденец, един германец в лицето на Лотар Матеус, безспорно, който не е постигнал чак такива значими треньорски успехи, но това е един човек, който е дисциплиниран, който е организиран, който е бил под ръководството на едни много елитни германски треньори с една безупречна визитка като състезател, и това доказва моята теза, че в крайна сметка не българският треньор е виновен, защото дойде и чужденец, резултатите видяхме, че са същите. Неотдавна съдът постанови, че Българският футболен съюз не ви дължат неустойки за преждевременното ви освобождаване като селекционер на националния отбор през 2008 година. Кои бяха основните аргументи в полза на това съдебно решение? Значи няма първо такова съдебно решение. Аз защитавам позицията на българския треньор, казвайки, че договорите, които се сключват така по този начин, те нямат никаква стойност. И ще ви обясня защо. Не бих искал да занимавам вашата аудитория с моя случай, защото това са неща, от които... Той е да частен случай, но той каса и други треньори. Става въпрос за следното нещо, че договорите, които българските треньори сключват, те са по кодекса на труда. И всеки един треньор, независимо от колозите, които има в тях за неустойки, те нямат стоеност пред съда. По простата причина, че кодекса на труда в България казва така, че всеки един работник, в случая треньор, може да бъде освобождаван по всяко време с едномесечно предизвестие. Той плаща се една заплата и оттам нататък, независимо от колозите, които треньора има спрямо клуба, те нямат стойност. И по тази причина аз казвам, че по-добре е даже да няма договори, защото единствената стойност, която има тях, това е трудовия стаж. Кои са основните проблеми и предизвикателства за един футболен треньор в България на клубно и на национално ниво? Освен проблема с договора. Предизвикателствата, всеки колега, и аз ми правя изключение, когато ставаме треньори, ние си поставяме индивидуални цели, съответно и клубни такива, за постигане на резултати. Всеки иска да постигне своя връх в професията, така че особено пък в отбори, които разполагат с по-добри състезатели, които съответно си поставят цели като постигане на шампионска титла или завоюване на купата. За всеки един колега, естествено, бидейки назначен на поста на такъв отбор, за него това е предизвикателство, за да постигне една такава цел, както също така пък за други тимови, чието желание поради по-скромни възможности е да не изпаднат и останат в групата. Пак в някои от вашите интервюта аз бях чул ваше изказване, че вие не виждате смисъл в матчове между силни и слаби български отбори, в които, освен всичко друго, даже и следите помагат в повече случаи на силния отбор. Получава се като че ли, че тези матчове са безсмислени. Отдавна говоря, че формата на първенството, в което той еволюира, е компрометиран. Защо? Защото няма никакъв смисъл. Няма интрига. То няма интрига. То е ясно, че няма българския футбол. Каква полза има от матч, например, от водещия сега Лудогорец Разград срещу някои от последните отбори. Освен това, всички ние в България, и специалисти, пък и зрители казват, и фенове, българските футболисти, между другото това е точно сравнение, българските футболисти не умеят или не могат физически да издържат на мачове в един цикъл, дворазов цикъл в седмицата, т.е. да играят среща в сряда, събота, например. И аз питам, ами някой да ги е накарал? Значи, първо има прекалено малко мачове в годината. Ние виждаме, че в именитите първенства Испания, особено Англия, футболисти играят между 70-80 мача. В България се играят двойно, че и малко повече срещи.
Еми добре, те как да свикнат? По този начин, провеждайки съпърнството, те след 20 и след 30 години пак няма да могат да ги играят. Защо? Защото те нямат навиците. Ами нали хората, които ръководят футбола, трябва да направят някаква по-различна програма. Отдавна казваме, и не само аз не съм първия, защо не се намалят отборите в първенството и да се направят, да кажем, да играят 4 пъти помежду си в годината. Съответно, като се включат и международните срещи, да има един календар доста по-наситен. Но аз за това много пъти съм споменал, че нищо не се прави от страна на ръководителите на българския футбол да се създадат поне предпоставки, защото няма и никаква гаранция, че ако мачовете са повече, че тогава нивото на футбола ще се повиши. Аз съм убеден, че само и единствено с административни средства няма как да се постигне едно по-високо ниво. Но съм убеден, че ще има повече истински мачове, защото ако отборите примерно са 10, няма как седмия да даде матч или осмия, да даде матча на втория, единия, да кажем, за да стане шампион, защото пък, съответно, този седми или осми отбор ще изпадне. И тогава ще има по-малко възможности за закупуване и за уреждане на мачо. Но така или иначе, има страшно много такъв голям марш за работа в българския футбол и се струва, заслужава се наистина да се направят едни много сериозни, драстични промени, за да се промени нещо. Смятате ли, че успехът на българският национален отбор по футбол през 1994 година би могло да бъде повторен в следващите 10, 20, 30 години? Не мисля, че някой от нас, присъстващите или живеещите с днешна дата, ще бъде свидетел на подобно нещо и ще ви кажа защо. Защото ние в България, ако искаме да бъдем конкурентни на международна сцена, ние трябва да се създадем състезатели. Това е един много тежък и продължителен период. Ние трябва да започнем работа, треньорите и най-вече клубовете да имат такава политика, работа с подрастващите, с децата, които са по 6-7 години. За да станат професионални, добри играчи, са необходими 12-13 години за това нещо, ако разбира се започнем работа с днешна дата. И това да бъде един перманентен процес. Така че в близко бъдеще това е изключено да се получи, защото ние нямаме съответно кадрите, които могат това нещо да го постигнат. Ние трябва да създадем първо тези деца и юноши, те да започнат да постигат резултати чрез юношеските формации, да покажат, че наистина имат качества, възможности да бъдат конкурентно способни на другите отбори, българските клубни отбори да започнат да постигат съответно по-добри резултати в европейските турнири срещу средно първо европейски отбори, защото виждаме, че последните години бележат един абсолютен крах и всеки един български отбор, още ако не е в първия, то във втория кръг вече е елиминиран и приключва участието си. И аз затова казвам, че не е толкова важно дали ще станеш шампион или не, при положение, че отпаднеш още в първия кръг. Ей, какво от това, като си шампион?